Ръст на новото строителство през 2013 година отчета Националният регистр за ново строителство и реконструкции, съобщиха от Министерството на инвестиционното проектиране. Това се случва за първи път от 5 години насам. Почти 22% е ръстът на сградното строителство в страната, сочат данните. Регистърът води статистика за всяка новострояща се сграда от 10 години насам. Най-голям ръст на ново строителство има в София, над 28%. След столицата веднага се нарежда досегашният първенец Бургас. Ваканционните имоти отчитат скок с над 19 на 100, следвани от жилищното строителство с почти 17%. Пикът на строителството на офис гради остава в миналото. През периода строителството има ръст от 2-3%.